И здравейте в Бокс, аз съм Minecraft 1 и днес то не е днес, се тая. Ще показвам този Adventure Map, който е мой. Аз сам си го създадох. И само ще направя нещо като рекламка за него. Паднах в лавата. Ще се минава, нали така. Ще се получава емералди и там накрая ще има скала за емералдите и такива прости. Ето такова съм Golden Apple, Regeneration, Emerald, легло и броня. В 4 честа. Макс 4 човека, търси емералди, не използва Erase Minimap. Ще съм благодарен ако снимаш, Made by Minecraft 1 и такива глупости, не минавай на Creative, не чупи ако не е позволено само и такива работи. И да, това беше от мен. Чао!